последните 3 ги памятам. Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Тежка. Изключително тежка ще бъде поне тук една година, година и половина. Демократизъма и гласността ще вземат широки размери. Ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. Можем да си представим какъв ще изглежда светът след 10-15 години. Навсякъде има материал за митингова демонстрация. Но вече съм годините и няма да ми стигнат сили. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. Своя вълчи характер врагът не е изменил и няма да измени. Социализъма е едно недоносче. Да ви приветствам по случай традиционния голям празник на българското студентство 8 март. Народна република България ще остави за себе си Англия по обем на промишлено производство. А не е далеч времето, когато ще ги надмине и по производството на ред промишлени стоки на глава от населението.
Силите на социализма превъзхождат силите на империализма. Народна република България се надмине САЩ по производството на най-важните промишлени селскостопански продукти на глава от населението. И тенджери, перални, домашни хладилници, бойлери, радиоапарати, грамфони, телевизори и прочее. Не случайно още преди около 2 години престарелият идеолог на буржуазията Чърчил заби тревога. Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Промишлената продукция в 1957 година се увеличи в сравнение с 1939 година близо 8 пъти. България има ли? Мари почва тук ли? Имаше над 16-17 кръчми. А имаше един, който пиеше по 9 литри ракия, като... Как е превода? Нормален ли е превода? Нормален. Той пие 4 литра ракия, защото червото му е право. Но умря. Той е бай Васил от пиене. Той умря след революцията. След това се обърнал към верните му остайки и каза: спи спокойно, бай Василе, ние ще продължим твоето дело. А неговото дело пияница, видиш, значи шаблон. Капитализма се създаде, така се каже, турбуха на феодализма. Там той се зароди. Но сега ние смениме темата. И аз в какво изпаднаваме? Ние не можем да разговаряме с тях вече. Аз откровено ви казвам, тук сме между нас. Ние не можем да разговаряме. То е това, което ние сме им го създали и срещу което сега се бориме. Това е, че те могат да изградат социалистическо общество. Боже Господи Исусе Христе! Какъв
социализъм ще изградаме тук в Етиопия, не знам къде горе и проче тия 17 или са 20. Абсолютно никакъв социализъм. Ама слушай, ние нямаме възможност да платиме. Просто нямаме възможност. Ги пуснеш да плуват, но не в Панчареското езеро и в Правчанския язовир, а в международни води. Ето това е. Това беше прекрасно. Ние заедно вървяме братски, рамо до рамо и така нататък, и така нататък. Верно е, така беше. Така беше. Но докъде ще стигнем? До никъде не може да стигнем. Ето вижте. Даже аз говоря много откровено. Казвам, всичко това, което ние сме ви казали какво трябва да правите, все едно, че църният дявол ви го е казал. Махнете го това и почнете да мислите. И аз го питам това мозумбийския другар, какви са тия огньове там? Той казва, това са, вика, обработваемите площи. На другия ден аз видях какво представляват. И слушаш, това е едно магаре, като се отърколи в тая земя, опашката му ще бъде отвън. Това се обработват примитивно. И някой там от нашите страни ми отишъл и ме казва, че трябва да правят ТКС-тата. Тя загубена работа. Социализъмът ще победи в Русия, ако той победи и в редица западни напреднали страни.